Здравейте, хора! Вие в момента не ме виждате, но аз ви виждам. Да, това е което ще мислите. Да, ще правим ревю на голфа ми, да. Да, тук сме горе в сервиза. И всичко сме наредили. И тук сме застанали с един фотоапарат и аз като тапанар. И ще направим ревю на този автомобил. Искаме да почнем да занимаваме с това и да правим такива работи. Здравейте, аз съм Васил Цеков и днес ще си пия айранчето ето с този автомобил, а именно Golf 1 Cabrio. Volkswagen измисля модела Golf през 1974 година. Тази година стават 50 години Golf. Това е в най-първата му разновидност. Golf 1 има няколко варианта и се произвежда до 83-та година. Дори този да е доста години след 83-та. Golf 1 се произвежда в двуврата версия, 4-врата версия, пикап, именно Кади и кабриото, нали, тази разновидност. Идеята е, че нали, всички модели ги сменят, когато пускат Golf 2 през 84-та. Обаче за Golf 2 не правят кабрио и продължават да правят същото купе, като претърпява фейслифт, различни брони, вътре по салона и тем подобни. Тази е от най-последните, а именно 93-та година. Този автомобил е много специален, тъй като ги спират април месец 93-та, тази е март. Доста рядка. Отделно, че е GTI, че е с широките брони, че е с рекаро салона, че е на спортно окачване. Има доста работи правени по автомобила, но като цяло съм се старал да запазя оригинален вид. 2006-та бащата я вижда на обява в мобилето, нали? Както я гледаш колата. За 2500 ли, 3000 лева, нещо скандално малко пари. И нашия вижда в 8 часа вечерта и в 8 часа сутринта той вече е в Монтана да я купува. И се оказва, че това са коли взети от полицията в Италия. Буквално нареди най-различни коли, тая между тях. Вътре в колата почти всичко, което е сменено, си беше вътре в колата, нали? Оригиналния волан, оригиналното окачване. Такива дребни работи, които са барани по колата. Оригиналните си бяга вътре в колата. И сега се там отзади в шкафа, ако на рафтовете някой ако го вижда. Аз я карам от миналата година, като реших да ходя да се изявявам на Лозана. Общо взето от 23-та година насам на почти всички събития, свързани с ретро или с Volkswagen, съм отишъл. Може да се види, бях на Лозана 2 пъти, на Лясковец бях, на Стенса бях, на Хасковския ретропарад бях, на Старозагорския бях. На доста места съм ходил с колата. Много съм доволен спрямо вървеж. Малко гори. Сега градско дава 13-14, по магистралата с 140-150, пак дава 14-15. Иначе извън градска, ако се кара нормално, дава грубо 10. Което нали за 1,800 коня е доста скандален разход, но от стуто мри газар бъди. Има рядка екстра, която е още по-рядко пък да работи.
По автомобила има доста доработки. По мотор нищо не съм барал, освен нали, да се обслужва и да се обгрижва двигателя. Нали, не е засилван. Колата си е 1.8 пълна инжекция, 98 коня с 5 скорости. В момента стои на кони нерегулируемо окачване, доста стар модел. И са горе-долу отишли амортисьорите, защото бая подскача, но пак си е стабилна в завоите. Джантите са от Golf 2 Fire and Ice. Взе ги много голяма дълвера и затова съм на колата. Отпред е сменена решетка и фарове са преправени с Angel Eyes. Според мен се получиха доста интересно. Колата излиза с много рядък салон за колата, а именно дълбоко рекаро от Golf 3, което почти никой не го е виждал в тази кола и всеки ме пита къде съм си го правил, пък то си идва оригинално, заедно с курите и с задната седалка, което нали няма как да съществува, защото задната седалка е различна от на Golf 3. Волана е Victor Design, много рядък, музиката е наредена хубаво, има подсветка и всякакви глупости с синьо. Обаче километража ми свети в зелено и това трябва да се оправи в най-скоро време, но да. Багажника. Го си оставихме душата. Може да са ало. Да, може да се направи. Чай да ги светна. Багажника е... Той и без е много малък на това купе. Ние го направихме още по-малък. С бас каса и с такова крашенията. Доста си играхме, няколко дена беше, но се заслужава много. Ако някой иска да му го правя, няма да го направя. Ето с този автомобил, а именно Golf 1 Cabrio. Бата стана уникално, брат!